красив майски ден ние не просто откриваме фестивал, ние отваряме врата към съкровищницата на българския дух. Наоколо ще видите ръце, които не просто творят, те пазят живи традиции, предавани от векове. В занаятите е закодиран нашият характер, постоянство и красота, а в изкуството – нашата душа. Този фестивал е празник на майсторството, на вдъхновението и на любовта към родното. Той е място, където миналото и бъдещето се срещат. Горди сме, че тук, на добруджанска земя, традицията е жива, грижливо пазена и с обич предавана. За мен е удоволствие да съм тук и заедно да открием 6-то издание на Фестивала на занаятите и изкуствата. Това е едно събитие, което е неизменна част вече от културния календар на нашия град и само по себе си започва да се превръща в традиция. Пожелавам на всички участници, на всички съграждани успех. Нека всички заедно да се насладим на този фестивал и да не забравяме, че ние сме хората, които трябва да съхраняваме нашата традиция и култура и това е едно събитие, което прави именно това. Успех на всички и на добър час! Днес откриваме 6-то издание на Фестивала на занаятите и изкуствата Добрич. Събитие, което събира в себе си духа на нашия народ, сръчност, творчество и любов към корените. Тук на нашия площад Свобода, чрез срещите с майсторите и творците, ще вкусите от истинския аромат на България. Ще аплодирате талантливи деца, ще видите първите стъпки на сцената, защото културата не е просто минало, тя е жив път, който продължава чрез новите поколения. И особено днес, когато наш специален гост е легендата Калинка Вълчева, ще си спомним, че песента е душата на Добруджа. Нека тези 3 дни бъдат празник за сетивата и сърцето. Нека се гордеем, че сме българи, занаятчии, творци, производители, пазители на красотата. С радост и благодарност откривам издание Пролет 2025.